Здравейте, приятели на летните приключения! Днес ще ви покажем как можете да осигурите най-добрата защита за вашето мъниче на плажа с помощта на специална палатка за плаж за бебе с UV защита. Знаете ли, че силните ултравиолетови лъчи могат да са наистина опасни за деликатната бебешка кожа? Палатките с UV защита UPF 50+, блокират над 98% от вредните слънчеви лъчи. Така вие получавате спокойствие, а вашето дете – сигурна сянка и комфорт през целия ден. Какво да търсите, когато избирате палатка за плажа? Най-важното е да е с висок UV филтър UPF 50+, за да спира както UVA, така и UVB лъчите. Потърсете също модели с лесен поп-ъп механизъм, които се разпъват и сгъват за секунди. Така няма да губите време, а ще се наслаждавате на почивката си. Друг важен фактор е добрата вентилация. Страничните мрежести отвори позволяват въздуха да циркулира свободно, а вътре да е приятно хладно. Също така, водоустойчивото дъно и шевове пазят от пясък и влага, което е особено удобно, когато бебето лежи вътре. Освен защитата от слънцето, палатката дава и лично пространство. Чудесно място за смяна на пелени, за къс следобеден сън или просто за малко спокойствие далеч от шума на плажа. Лека е, лесна за носене и става не само за плаж, но и за пикници и кемпинг. Наш съвет – винаги поставяйте палатката на допълнително сенчесто място, ако имате тази възможност, и я изплаквайте след плажа, за да запазите UV покритието за по-дълго. С една хубава палатка за плаж за бебе с UV защита, всяко ваше лятно излизане ще бъде още по-безгрижно. Разгледайте различните модели и изберете най-подходящата за вашето семейство. Проверете линка в описанието, за да видите някои от най-добрите предложения, които подбрахме за вас. Приятна почивка и нека слънцето бъде само ваш приятел!